Малко преди началото на автосалона в Женева, Volkswagen разпрати първите видеоматериали за новата топ-версия на големия си кросовър Touareg. Доскоро най-мощната версия, с която успяхме да се запознаем набързо при представянето у нас на T-Cross, беше задвижваната от новия 4-литров V8 дизел с мощност 421 конски сили. Третия плъгин хибрид на марката след Golf и Passat, Touareg R, впечатлява с максималната си мощност от 462 конски сили и максимален въртящ момент от 700 Нм, получени от хибриден агрегат, съставен от 3-литров бензинов V6 турбомотор с мощност 340 конски сили и електромотор с мощност 136 конски сили. Скоростната кутия е 8-степенна автоматична, а пълноприводното задвижване може да прехвърля въртящ момент до 70% на предния или до 80% на задния мост. Монтирането на пода на багажника литиево-ионни акумулаторни батерии с капацитет 14,1 кВт осигуряват автономия от 48 км само с електроенергия при скорост на движение до 140 км в час. При наличие на електроенергия в акумулаторните батерии, Volkswagen Touareg R потегля с помощта на електромотора и запалва конвенционалния двигател в зависимост от степента на натискане на педала за гъста. При рязко потегляне, големият автомобил се ускорява от 0 до 100 за 5 секунди. Максималната скорост на движение е 250 км в час. Контролът на зареждане на батериите се осъществява от специален режим на мултимедията. С него водачът може да избира както максималното ниво на заряда, така и прагът на максималния разход на електричество. Режимите на движение, с които електрониката помага на водача да се справя дори тогава, когато няма достатъчно опит, са 7. Еко, комфорт, нормал, спорт, индивидуал, офроуд и сняг. Като опция може да се добавят още 2 офроуд режима за движение по камъни и по пясък. Външно, новият Touareg R се различава по уникалния син цвят, по особеният аеродинамичен пакет Black Style, по иновативните LED фарове, по 20-цоловите стандартни или 22-цолови опционални джанти Braga и по 4-ъгълните накрайници на изпускателната система. Airline интериорът включва предни спортни седалки с кожана тапецерия Виена с сиви кристал гри шелове с ясно изразени странични опори. Дигиталният Innovation Cockpit с 12-инчово табло и 15-инчов дисплей за мултимедията вече познаваме, но като опция в оборудването може да открием Trailer Assistant за полуавтоматично паркиране назад с теглено ремарке до 3,7 тона и Travel Assistant с две нива, работещ при скорост до 250 км в час.